Здравейте всички, които гледате. Аз съм Итер, тук до мен е Фантома, но той трябваше да започне така, съжалявам. Сега ще се разсъждаме и ще покажем някои неща. Да. Да, нека започваме. Кармас Бич. Брат, на къде ще ходим? Към училището. Какво ще правим там? Мама каза да видим там за някакъв преглед. Да, го знам. Някой ще има преглед. Ще ходим на преглед? Да, някакъв преглед за паразити. Брат, аз не ходя. Пич, как няма да Не, ходиш? наистина няма да. Това е задължително. Няма. Спокойно няма да си режат главата. Знам. Ами това ще бъде в 3 истории. Мисля. Абе ще видим какво ще бъде. Училището точно до нас. Да, хайде покажи училището. Ако се чудите в кое училище сме, Сол Димитър Матев. Пич! Няма случай. Май, брат, едното, нали помниш Това е една задния табела? двор. Нали помниш една табела ей там? Нали там където е плуването? Она табела над училището. И Вече е Су Димитър Матев. Су. Да, без око. Су! Стига, бе. Да. Почти стигнахме. Пич, само да не се препъна като пълен идиот. Не е много хубава светлината. Сорка, мабро. Ще видим, може да сложим някакви ефекти. Ако така може да се вижда по-добре. То как се слагат ефекти? Ще ти покажа. Може и музика, ама трябва да говорим по-силно сега, да може музиката да не ни заглушава. Няма да слагаме музиката да. Има, мога да ти пусна една без да я слагаш, но е хубава. Мен много ме кефи. Да, викам, брат, да спрем видеото и... Не, то... Ние набързо обаче да спрем видеото и когато... Ще спрем видеото и когато видим нещо интересно, ще се върнем. Добре. Тук сме? Да. Малко така. Тук е. Какво като е? Ела? От оградата, айде. Ела, бе! Тъп! И нали, Ела, ми трябва да видим! и приятеля. Абе, аз отивам, не ме интересува. Приятелката. Ай, брат, не. Аз ти чао. Чао! Да. Пич! Момент малко. Пускай да се. Да. Хора, аз току-що тоест, сега ще продължа случката на едно момиче. Абе, сега ще ви кажа. Нали те бяха По-хубаво приятели и нейният приятел си е забравил якото и после една баба ги е питала какво ще правите горе. Те са казали нищо и после бабичката е казала, аз си мислех, че ще правите нещо по-интересно. Сещаш ли се? Не. Това всека Брат, е. по-интересно. Брат, не се сещаш. Идвай на тука. В градината или? Градината! Добре, хайде. Не викаш, че в градината. Да. Ако някой се е сетил какво съм се опитвала да кажа под това, че бабата си мислила, че Спираме видеото пак и просто ще се върнем, когато стигнем до градината. Да. Брат, покажи градинката, Да, която бяхме. ето. Тук бяхме като малки. Я да видя как се вижда. Добре. Тук в тази детска градина бяхме като малки. Да. Малко се мразихме тогава, но не. Да. Аз го мразих, не те. Съжалявам много. Да. Лапата за ръкави. Брат, покажи ръката. Това е ръкавица. Да, ръкавица. Само гледай да не изпуснеш таблет. Чай малко, дай малко. Вижда ли се? Да, вижда се. Ето ръкавицата, мабро. Я да видя колко съм тук. 4 минути.
5. Ела, то май може да влезе. Брат, не може. Пич, отворено е. Да, отворено е, защото има други хора, които искат да влизат и да излизат. Да се връщаме. И хора, ще се върнем, когато стигнем до училище. По-скоро до полянката, но и това става. Връщаме се след малко. И също съжаляваме, че толкова спираме клипа. Обаче, Хора, по-точно ще отидем пред входа на Боби, Фантома. не ме пич, дай на такова цвет. Къде? Дай на училището. Окей, айде. Ама не вътре, отзад. Отзад. Пич, няма каза да видим за това. Ти отиди, аз ще стоя това. Та, спираме видеото и ще се върнем след малко. Тук сме. О, тук е изобщо дори не знаеш. Аз после планирам. Айде. Аз съм извънземно. Хора, аз съм извънземно. Много откритие. Ох, не е много яка светлината. Пък ще я правим с някакви... Брат, ти ще да отворя. Виж, вече е сух в интернатърски. Ето там пише сух. Преди беше сол. Те промениха ни училището. А там пише сух. Хора! Вали, падат капки. Ще Таблета рипна. спираме видеото за сега, Да, защото... не заваля, бе. Сори, че не ви показахме училището. Просто таблета ми според мен ще стане гадно, ако много Брат, се заваля. такова. Добре, стига, млъкни малко. Спираме видеото за сега. Някой друг път ще ви покажем училището. Защото заваля. Не мисля, че е хубаво да ми се наводнява таблета, така че това беше всичко за този клип. Аз бях Фантома БГ, тук до мен беше Уитнер. Чуйте, хора, може да направим клипче как той пак играе на Къста Варс. Или Бол. Не, Бол ще играе. Да, Бол. Добре. След малко... Да. Няма да е след малко. Да, няма да е след малко. Това беше от мен. Чао, чао.